Казвам се Светозар Кръстев. Понастоящем съм председател на Софийска градска организация на Българска социална демокрация и председател на предизборната мечта. Както разбрах от документите, сте и водач на листата. Така е. Голяма отговорност е за водач на листа. Голяма отговорност за хората, които са в останалата част на листата. И за хората, които, благодарение на които формирахме тази листа. Това са хора от една, мога да кажа, нова формация в София, които споделиха общи мисли, общи идеи и приеха една битка, малка за нас, и стремежа ни да се явим и се представим добре на тези избори, ще бъде един успех. Малка битка, големи цели или? Големи цели е трудно човек да се поставя. По-скоро реални цели. Наблюдаваме от години наред много партийно строителство в листите за депутати и в листите за общински съветници. Това при нас е изолирано. Значи нашата листа е формирана единствено от хора, които споделят едни общи цели. Това са опит да се разчупи това статукво. Нашата листа не е нареждана партийно. Няма партийни поръчения. Мога да кажа, че 99,9% от хората, които се ангажирани с тези местни избори, са хора, които са се занимавали с политика до толкова, че винаги с група хора, приятели, са обсъждали теми, които са политически, кое е добро, кое е лошо, как да бъде направено нещо по-добре в този град, но не са участвали реално в политика, като членове на партии и така. Тоест непознати лица? Непознати лица за широката общественост. Познати лица в кръга, в който, в сферата, в която те се развиват. Има хора, които са строители, има хора, които са преподаватели, има хора, които, както нашия кмет, кандидат, доктор на техническите науки, познати в сферата, в която се пише. А каква е вашата професия? Аз съм инвеститор. Аз се занимавам с недвижим имот от 97. Нямате ли притеснение, че ще бъдете нападнат за това? Не, честно казано. В крайна сметка, ако станем до толкова опасни за останалите, че да ни нападат, това е индикация, че сме достатъчно силни. А ако си достатъчно силен, винаги можеш да намериш начин да избегнеш някаква атака. Вашия кандидат за кмет? Нашия кандидат за кмет е едно изключително момче, бих казал, на 39 години. Срещнахме се почти случайно. Говорихме си дълго. Допаднахме си като хора с визия за града, в който живеем. Човек с много точна мисъл. И на поканата да бъде кандидат кмет от нашата партия, за голяма наша радост, той се съгласи. Общи линии, това затвори листата. Не трябваше да имаме човек самоцелно. Всички се обвинихме за това да нямаме, да речем, поквилица за кандидат кмет. Щяхме да бъдем много атрактивни, но смешни за нас самите. Ивайло е един достоен кандидат. И той също не познато лице? Абсолютно. Не е партийна кандидатура? Не е партийна кандидатура. Това е кандидатура на една част млади софиянци. София има много проблеми. В Общинския съвет стават едни странни неразбори. Не се ли притеснявате, че няма да може да се справите с тия проблеми там? Аз се спомням
едни думи на господин Борисов при първото му избиране за кмет. Този въпрос му беше зададен за това, че в Общинския съвет нямаше никой от ГЕРБ. Тогава той каза нещо много така хубаво за мен, че когато има правилни предложения и трябва да се свърши нещо правилно, не би трябвало да има човек, който заради партийни пристрастия да застава против. Тук не му правя реклама, но аз съм със същите убеждения. Когато трябва да се направи ремонт на училище, детска градина, улици, когато това нещо е добро за обществото, не би трябвало да има партийна намеса. В никакъв случай. Иначе всичко останало е опира до онази българска поговорка, че когато хората излизат от казана, българите се дърпат един друг назад. Бихте ли участвали в един абсолютно непринуден дебат с останали кандидати за кметове от други партии? Разбира се, но бих участвал в дебат, в който да се говори за предложения, решения за града, но не и шоу-програми, които аз лично не съм фен. Там не чувам никаква политика. Там се чува единствено кой какви пари бил откраднал, защо не е направил някакъв проект, а друг проект бил спрян. Никаква политика. Никой не мисли за хората в собствения си град. Всеки мисли как да направи по-голямо шоу, за да нахрани публиката. Това не са избори за шоумени. Това са избори за общински съветници, които 4 години ще управляват града, и за градоначалници, които трябва да обединяват тези съветници. Тоест, ако организираме такъв дебат, вие ще се отзовете. Разбира се. Благодаря ви.